Здравейте, Дичелина. Какъв е проблемът? Проблемът е, че детето ми на първо класиране не го приеха в детската градина. Имам чувството, че няма да го приемат и на второ класиране, а първото ми дете изобщо не го приеха никъде и аз вече имам огромна травма от детски градини. Така. Виждам много тежка родителска енергия. Вие страдачи от синдром на майката под чертата. Вие вече не живеете нормално. Нали? Тръгвате да пресичате улицата, спирате пред зебрата и вие не можете да пресечете. Защо? Защото виждате черта. И си казвате, ето, аз съм под чертата. И се връщате. Отивате до магазина и не може да влезете. Защо? Защото трябва да минете през врата. А за вас, той е вратата на детската градина. Влизате в аптеката и си мислите, че аптекарката е директорката и бягате. Тялото ви вече живее в отказ. Вие не можете да правите нищо. Той е много дълбока циклична травма. Някой в рода също не е бил прият. Усещам отхвърляне по стринки на линия. Вашата нервна система вече е на второ класиране. Сега, представете си една детска градина. Не влизайте, само я наблюдавайте. Тя вече няма власт над вас. Виждам леко отпускане, но травмата още стои. Зато и единственото решение, което аз виждам, е да родите много породени деца и да кандидатствате всяка година, докато едно от вашите деца не го приемат. Тогава тази карма ще отпише служебно. Вие ще излезете от енергийния списък на чакащите под чертата и ще освободите енергията на неприетото дете. Айде сега да упражним как плащате първата си такса в детската градина. 100 евро на посттерминала ми платече. Благодаря ви. Добре, че сте вие.